Работата започна 2015 година, юни или юли, не съм сигурна. Тогава започнаха обследването на блока. И ние сме в първия ход, значи при нас смениха дограмите, изградиха терасите. Когато ни се постави дограмата, те се занимават с обръщането на прозорците. Ние нямаме никакъв финансов ангажимент към тази програма. Блока ни се намира на място, което е коридор на самолетите. Това е първото нещо, което веднага прави впечатление. Тоест ние нямаме, не ги чуваме самолетите при затворени прозорци, абсолютно не може да се чуе. Забелязваме, че когато затворим прозорците, шумът отвънка се изолира. Просто не е толкова силен. Много приятно.